най-голямото ми постижение са Олимпийските игри, спечелването на сребърния медал. В личен план предложението за брак. Трябва не само професионалния живот да върви, ами и личния, и много се радвам, че успявам да съчетавам и двете неща заедно. Не е лесно никак, но на мен винаги са ми харесвали предизвикателствата и аз обичам да си излизам от зоната на комфорт, да се развивам и постоянно да надграждам. Този лимит, който си поставя само в неговата глава, аз поне не вярвам да има нещо невъзможно. Просто явно не сме намерили начина, по който да го направим. Becoming 3 times Olympian and double Olympic medalist by winning bronze in Paris was my biggest achievement this year. Winning gold in LA 2028 inspires me and keep me training and competing. I know my goal, I believe my abilities, and I know what I'm doing, so it doesn't matter what the others say. За мен тази година постижението, което ме направи по-така известна, беше второто ми място в Световната купа, която се организираше в София по паркур. Плашат ме доста травмите, даже последната година нямах много късмет в това отношение. Това, където усещам като тренирам, може би за мен е с по-голяма стойност. Ако ходиш неподготвен на състезания или правиш неща, които не има и времето и мястото, нормално да има по-голям риск. Чувала съм фразата, че паркура не е за момичета. Като няма много момичета, пък е по-интересно, защото тези, които тренираме, получаваме някакво внимание. Тази година женският национален отбор по шахмат завърши с победа участието си на 45-та шахматна олимпиада в Будапеща. Нареждайки се на престижното 10-то място в крайното класиране, по време на състезанието в унгарската столица, Нюргюл Салимова, Белослава Кръстева, Виктория Радева, Гергана Пейчева и Антуанета Стефанова завоюваха поредното признание, а самите те се превърнаха в доказателство, че силата на духа и мисълта могат и живеят в перфектна синергия помежду си.